Ай, парична сума има. О, големи гостинчета. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900 аплодисменти. 1000 лева. 1000 лева. Майката на Сталин, на роденника, давай 1000 лева. Жива и здрава да е. И още има. 20 лева за Цецо. Браво, аплодисменти. Браво, браво. Тунутарен Мандрик was Значи и дай поздрави Зела. И дай поздрави Зела. Значи Гайда и Цецуска. Добре. Той беше кандидатира за това кючека Гайда. Цецо. То снег не държа, той Йони каже. Ако обичат голуците, децата, всичките да дойдат тук на дансига. За Вълчо Гайданя, една яка гайда. За Вълчо Панчарския, който не е сред нас. И аплодисменти за него.